Здравей, казвам се Давид. В това видео ще започнем разработката на веб приложението, за което говорих в предните видеа. Ще разработваме проект, който се казва Moodify. Идеята на приложението. Приложение, което автоматично генерира музикални плейлисти на база на текущото настроение или физическа активност на потребителя. Основни функционалности. Backend, т.е. API проект с .NET. API, което приема като вход настроение или активност, например бягане или релакс, и връща съответен плейлист. Интеграция с външни музикални API-та, като Spotify или YouTube. Тук всъщност ще вмъкна, че ще интегрираме и API-то на OpenAI, за да можем да използваме изкуствен интелект, за да предлагаме тези плейлисти. За фронтенда тук съм описал различните вюта се едно за въвеждане на тези настроения, активности, възпроизвеждане на плейлиста, дали ще е в самото приложение или чрез външна платформа. Това ще го изясним на по-късен етап. Възможност за потребителска обратна връзка, дали плейлиста е съответствал на настроението. Като интересен елемент на по-късен етап евентуално можем да добавим интеграция с външни устройства, като фитнес гривни, смарт часовници, които автоматично ще изпращат данни за активността и ще настройват плейлиста според нея. Ще започнем с API проекта и по-точно с създаването на репозитори в GitHub. Но нека първо обясним какво е Git, какво е GitHub, защо е важно, защо ще го използваме. Какво е Git? Представи си, че работиш по голям проект, например създаваш уебсайт и искаш да запазваш различни версии на своята работа. Така че ако нещо се обърка, да можеш лесно да се върнеш назад. Git е инструмент, който ти помага точно с това. Той е като машина на времето за кода ти. Когато правиш промени, Git ги записва в различни точки във времето, така наричаните комити. Така, ако направиш грешка или искаш да върнеш някаква стара версия на кода, можеш лесно да го направиш. Това е супер полезно, когато работиш сам, но става дори по-важно, когато си част от екип. Какво е GitHub? Сега си представи, че работиш по проект с други хора. Всички те също правят промени по кода и трябва някакси да синхронизирате работата си. GitHub е като онлайн платформа, където можеш да качваш и споделяш кода си с други хора, така че всеки да има достъп до последната версия. Може да се каже, че GitHub е сървър за Git. GitHub също така сравнява историята на проекта и предоставя инструменти за проследяване на проблеми, коментари и подобрения по самия проект, както и други функционалности. Защо е важно? Git и GitHub са важни, защото те помагат на разработчиците да спазват и проследяват промените по кода, да се връщат назад по стари версии, ако нещо не работи или искат да видят как са направили нещо преди това, да работят заедно с други хора по един и същи проект, без да се налага да бъркат в кода на другите, да избягват хаос при многобройни промени, като всеки може да работи в своя версия. Т.е. на свой бранч се нарича. Тук давам пример. Представи си, че ти и твоя приятел работите по уебсайт. Ти правиш промените по дизайна, а той работи по функционалността. С Git и GitHub всеки може да работи по своята част, а накрая можете лесно да комбинирате промените, без да се налага да си изпращате файлове по имейл или други начини и да губите време да ги синхронизирате ръчно. Това беше накратко за Git и GitHub, а сега нека се прехвърлим към моя екран, за да създадем репозиторито и проекта. За да създадем репозитори, отиваме на нашия профил в GitHub, нашите репозиторита и кликаме бутона New. От този прозорец първо трябва да дадем име на нашето репозитори. Аз ще го кръстя Moodify. Описанието е по желание, няма нужда да го пишете, поне не за сега.
Оставяме репозиторито на публик, т.е. всеки, който има акаунт, дори да няма акаунт всъщност, може да го достъпи, да разглежда кода, да го използва, или частно репозитори, което е достъпно само за нас. Ще го оставим на публик. Добавяме readme файл, за да се създаде директория в самото репозитори. Добавяме gitignore template, тук пишем Visual Studio. И лиценз можем също да добавим, MIT License. Тези неща можете да си ги видите отделно кое какво означава, няма да влизам в детайли. И кликаме бутона Create Repository. След като създадем репозиторито, можем да отворим GitHub Desktop. Това е програмата, която аз използвам за работа с Git. Вие можете да използвате друга, няма никакъв проблем. Тук ще клонираме новосъздаденото репозитори в наша папка. Аз ще използвам направо това репозитори, но вие можете да дойдете тук на Add, Clone Repository и си избирате от вашите, това, което току-що сте създали, като тук избирате пък къде да бъде клонирано. Отиваме на папката, където е репозиторито и създаваме ето тази папка src, която е съкращение от Source. В нея ще създадем папка Web, а в тази Web папка ще създадем самия Web проект, т.е. API-то. За тази структура ще говорим най-вероятно в по-нататъчни видеа. А сега нека създадем API проекта. Отваряме Visual Studio, създаваме нов проект, отново избираме API. Тук можем да сложим папката и тук да си кръстим API-то. Аз ще го кръстя така, Modify API. Избираме папката, кликаме Next, оставяме тази версия, тук няма да правим нищо и създаваме проекта. Преди да започнем с направата на проекта, ще обясня някои неща. Като например, какво е контролер, какво е сервис, какво е интерфейс и какво е action. Контролер. Представи си, че контролерът е като човек на рецепция в хотел. Когато идеш на рецепцията, ти казваш какво искаш, а човекът там решава какво трябва да направи, за да ти помогне. Той приема твоето искане и го насочва към правилния човек или отдел, който ще свърши работата. В програмирането контролерът получава заявка, например когато някой натисне бутон на уебсайта, разбира какво трябва да се направи и пренасочва това към нужните части на програмата, като сервисите. Сервис. Сервисът е като човек зад кулисите, който върши истинската работа. Например, ако контролерът е рецепционистът в хотела, сервисът е готвачът в кухнята, който приготвя храната, или човекът, който почиства стаите. Сервисът изпълнява логиката на програмата, извършва сложни операции, като взимане на данни от базата, пресмятания, някакви други логически операции и така нататък. В програмирането сервисите са като помощници, които правят задачите, които контролерът им възлага. Интерфейс. Интерфейсът е като договор или указание как трябва да изглежда нещо, без обаче да се казва как точно то ще се направи. Представи си, че на готвача в хотела му е даден договор, в който пише: трябва да можеш да правиш закуска и вечеря, но не му се казва как точно да приготви храната. В програмирането интерфейсът казва какви методи трябва да съществуват, но не и как точно ще работят. Това дава гъвкавост на програмистите да реализират логиката по различни начини, стига да следват правилата на интерфейса. Action. Actionът е просто нещо, което се случва, когато потребителят направи някакво действие. Например, като кликнеш бутон за вход на уебсайта, това стартира action, заявката да провериш дали името и паролата са верни. В програмирането actionът е специфична функция или задача, която се извършва в отговор на някакво събитие или действие на потребителя. Това може да бъде вход, натискане на бутон или всякакво друго действие.
А сега нека направим един контролер. Той ще е за връщане на плейлист според настроение или активност. Ще се казва плейлист контролер. И ще има action get playlist by mood. Ще създадем и плейлист сервис, както и интерфейс за този сервис. Ще премахнем тези контролери и сервиси и модели, които ни дава Visual Studio, но ще оставим папката Controllers и в нея ще създадем чрез add controller празен контролер и ще го кръстим Playlist Controller. Ще създадем и action Get Playlists by Mood. Върху контролера ще сложим ето така едни атрибути API Controller и Route, който е API и името на контролера. Това ще го обясня след малко какво означава. А в самия action ще сложим атрибут get, което означава HTTP get заявка. Тоест ще взимаме някаква информация от API-то. В параметрите ще сложим един string, който ще го кръстим mood. Сега нека разберем какво означават тези неща, които се използват в Playlist Controller, т.е. атрибутите. Този атрибут API Controller казва на програмата, че този клас ще се използва като API. Като API Controller по-скоро. API Controller е като портиер, той приема заявки от потребителите, например когато някой иска плейлист в случая и отговаря на тези заявки. Когато добавим атрибута, съобщаваме на приложението, че този клас ще управлява HTTP заявки, като guest или post, т.е. както сложихме тук по-долу HTTP get заявка. И ще връща резултати. Атрибута route, ето този, пък създава пътя, т.е. URL адреса, който в браузъра въвеждаме, по който потребителя може да прави заявки до този контролер. Стринга вътре, т.е. това в кавичките, означава, че URL адреса ще започва с API, а след това ще се добави името на контролера. Последният атрибут, който използвахме, HTTP get и в кавичките get playlist by mood, казва, че това е get заявка, т.е. тип заявка е използвана за получаване на информация. А get playlist by mood е името на действието, т.е. екшъна, който ще изпълнява тази заявка. Това означава, че за да извикаш това действие, потребителят трябва да изпрати заявка до нещо като HTTPS, приложението.com, например, API, playlist и get playlist by mood. Интерфейса пък, който връща този метод iActionResult, е типът на отговора, който контролера връща. Представи си го като начин на връщане на различни отговори при заявките. Този интерфейс ни позволява да връщаме различни стейтове все едно. Тоест, например, можем да върнем някакво съобщение с даден код, т.е. примерно OK и да върнем някакъв стринг. Това ще върне код 200, което означава, че всичко е наред. Ако обаче не намерим да кажем плейлист, можем да върнем код 404, което означава, че не е намерено. Сега нека направим една интересна първа задача за плейлист контролера и свързаните плейлист сервис и iPlaylist сервис, което е интерфейса на този плейлист сервис. Ще създадем основна функционалност, която приема като вход настроението или активността на потребителя и връща плейлист под формата на стринг. Нещо лесно ще направим като за първа задачка. Така, нека първо създадем една папка. Ще я кръстим Services и в нея още една папка, която ще се казва Playlist. За плейлист сервиса. Първо ще създадем ето така New Item iPlaylist Service,
което ще е нашия интерфейс. А в него ще опишем метода. Ще връща лист. Първо задаваме това, което връща. Той ще е от string. Ще се казва getPlaylistByMode. И ще приема отново string mood or activity. Това е нашия интерфейс. Тоест, какво казва? Трябва да има метод, който приема mood или activity и връща някакъв string, т.е. някаква стойност. И сега нека направим този сервис. Playlist сервис, който наследява интерфейс. Ето така задаваме, че искаме да използваме този интерфейс като шаблон за този клас. Тоест, в случая сервис. С контрол и точка върху iPlaylist сервис можем да кажем implement interface, да ни създаде метода автоматично. Ние само да напишем самия код. Ще го направим упростено в момента, като и тук се зададем едни стойности, просто които сме ги задали предварително. И ще ги използваме, за да връщаме различните плейлисти. Ще използваме if statement, ако това dictionary playlist, т.е. всичките тези стойности, ако dictionary съдържа ключ с стойността, която сме подали, т.е. която взимаме от метода, бягане, релакс или фокус. Т.е. ако потребителя въведе едно от тези трите, ще влезем в този if. И ще върнем dictionary от това activity. Т.е. стойността от dictionary, която стои на този ключ, така се нарича. Тоест, ако да кажем потребителя въведе бягане, ще се върне ето тези заглавия на песни. Тук ще направим едно подобрение, като сложим to lower на този string, което ще означава, че ако потребителя въведе, да кажем, буто с главна буква, това няма да е проблем, защото ние ще го сравним винаги с малка. И ще сложим един случай, в който, ако не влезе в този if, какво да направи метода. И ще го сложим да върне, че няма налични плейлисти за това настроение. Ето го нашия доста лесен и упростен първи сервис. Сега нека го използваме. Това става много лесно, като тук просто сложим едни скоби и напишем името на интерфейса iPlaylist Service и името Playlist Service. Сега тук ще напишем ето така var playlist е равно на интерфейса Playlist Service get playlist и mood, т.е. стринга, който потребителя е въвел. И тук на return ще кажем OK, което ще върне код 200 и резултата от самия сервис. Сега обаче, преди да пуснем програмата, трябва в програм файла да опишем, че искаме да използваме този сервис по начина, по който тук го сложихме. Това се нарича Dependency Injection. За да го използваме директно, трябва първо да го опишем в програм файла. Ето тук пишем builder. Builder services. Add scoped. iPlaylist service, запетая, playlist service. И вече можем да го използваме по начина, по който го описахме тук. Сега можем да стартираме програмата, само преди това ще копираме едно от тези. Отваря ни се този изглед, който е
за API-то, Swagger се нарича. Въвеждаме някакъв mood, в случая ето ще въведа бягане. И програмата ни връща ето този плейлист. За бягане, ето тази песен, тази и тази. Ако въведа нещо друго, ще ми каже, ето няма налични плейлисти за това настроение. Ако пък сложа стойност, която съществува, ще ми се апдейтне този лист и ще ми даде други песни. Сега нека проследим как работи това всъщност, като сложим брейкпоинтове и като пуснем отново програмата, по-скоро проекта. Ето сега търсим Relax. Компилатора влиза на този брейкпоинт. Тук можем да видим какво въвел потребителя. Ето стойност Relax. С F10 слизаме надолу. Виждаме на този ред. Плейлист няма в момента, защото не е извикам все още самия сервис. Викаме го. Програмата влиза в този сервис. Подава се думата Relax отново. Въвежда се стойностите на тези плейлисти в това Dictionary. Проверяваме дали в Dictionary се съдържа тази дума, която потребителя е въвел. Потом слизаме на следващия ред, значи съществува тази дума. И връщаме от плейлистите ключа, който отговаря на тази дума. Ето тук можем да видим какви са всичките ключове. След това този плейлист вече е върнат. Ето, тези са песните, които са отговаряли на този ключ. И връщаме резултата от сервиса през контролера на потребителя. Тоест в изгледа. Това е начинът, по който работи контролера, екшена, сервисите. В следващите видеа вече ще започваме да пишем малко повече логика, да интегрираме някои апита и да обясняваме други части и компоненти от проекта. В описанието на видеото ще кача линк към файла, по който говоря. Там ще има целият този код, да може да си копирате, да видите, да сравните нещо. Също така на GitHub, моя GitHub, който също е долу в описанието, можете да видите проекта, който аз ще кача. И през следващите видеа да следите и нещата, които аз правя и да сравнявате с тези, които вие сте направили. Надявам се видеото да ви е харесало.